Шведското разбиране за живота минава през усещането за това какво е достатъчно. Нито прекалено много, нито прекалено малко. И всъщност това е един много интересен повод за вдъхновение. Всичко, което вече имаме, което вече ни носи някакво удоволствие, нещо, което ни е накарало да се чувстваме добре, е напълно достатъчно да ни зареди за следващите наши идеи, за следващата наша крачка напред, следващия проект, който искаме да направим или следващата радост, която искаме да си доставим. Когато има умереност в желанията ни, без прекаленост, без така наречената алчност, нещата вървят много по-плавно и много по-истински. Затова, кое е вашето ниво на достатъчност, тъй като всеки има индивидуално разбиране за това, кое е вашето ниво на достатъчност и как това ниво ви носи вдъхновение на ежедневна база. Помислете и ми пишете в коментар.